На 21 септември в Белгия трябва да се случи събитие, което ще има огромен ефект върху бъдещето на човечеството. Иранската фундация Кеше ще се откаже от своя лиценз върху редица нови уникални технологии, като например разработените от нея системи за гравитация МАГРАВС и ще ги предостави за свободно ползване от цялото човечество. Учените от целия свят ще имат възможността по едно и също време да се запознаят с въпросните технологии, така че да могат да работят незабавно с тях. От този момент международните граници ще престанат да имат реално значение. След като преди време първата система беше построена и експлоатирана, се установи и нейната функционалност за нуждите на човечеството. Едно пътуване, например от Техеран до Ню-Йорк, ще отнеме максимално около 10 минути. Новите системи за придвижване ще дадат възможност на всеки човек да направи подобно пътуване за почти същото време и почти без никакви разходи, от която и да е точка до всяка друга някъде на планетата. Освен това, подобно средство за придвижване е принципно неоткриваемо от съществуващата днес радарна технология. Енергийната криза също ще бъде решена с един замах. След като веднъж технологията влезе в сила и се приложи за хората, тогава монополите, които контролират в момента електрическата енергия, както и всяка друга енергийна система, ще останат с празни ръце, а след тях и досегашните финансови структури ще се обезмислят. Глобалният недостиг на вода ще бъде разгледан и решен с въвеждането на тази технология в целия свят. Това ще стане скоро след освобождаването на лиценза от досегашната секретност и даването на свободен достъп до тези нови космически технологии за енергетиката. Ето част от официалното изявление на фундацията Кеше по въпроса. След среща на фундацията Кеше с посланици на всички държави, поканени в Брюксел на 21 април 2012 година, сега нашата покана е адресирана към народите на света да присъстват на заседанието на 6 септември 2012 година на фундация Кеше в Нинов, Белгия или където и да е другаде те предпочитат чрез своите посланници и ръководители. След като установихме, че нашата технология работи перфектно, ние поканихме представители от всички страни на първото нейно представяне на 21 април 2012 година. Посланиците на някои страни присъстваха на тази среща, но други предпочетоха да игнорират поканата поради външен натиск. Те решиха да не присъстват или пък се оттеглиха от срещата в последната минута. С тази втора покана ние директно и недвусмислено каним лидерите на всеки народ да участват от името на своите правителства в следващата среща на фундацията на 6 септември 2012 година. Същите лидери могат да определят експерти, които да участват заедно с тях на срещата. През последните 6 години ние използвахме международната патентна система, за да се гарантира, че всички нации и водещи учени от цял свят ще могат да разполагат с копие на нашите патенти като свое притежание. Тези патенти ще могат да бъдат изтеглени от Европейския сървър за патенти. Така избегнахме всяко евентуално блокиране на тази технология, от което и да е физическо лице или група, и с това гарантирахме народите да могат да ползват безпрепятствено нашите патенти за производство на електроенергия, медицински системи и пространствени пътувания. По този начин методите, използвани в миналото за блокиране на международното развитие, сега не ще могат да функционират. Сега всички народи ще имат еднаква възможност да работят заедно за развитието на тази технология по безпроблемен начин. Основният момент е, че нашата технология е проектирана така, че да бъде свободна и достъпна за всички правителства в полза на всички свои граждани. Чрез системите, които ние сме разработили, всички страни ще могат да имат достъп до енергията, водата и храната, от която се нуждаят, както и до нови методи на здравеопазване и транспорт. Всичко това с много малко разходи. Според устава на фундация Кеше, всички технологии са собственост на народите на света. Патентите представляват активи на всички хора на тази планета и право за монопол и собственост не може да бъде заявено от никое лице, организация или нация. Това означава, че всички приходи, генерирани от технологиите, принадлежат на нацията, която ги използва.
Ние ще публикуваме списък на страните поканени на срещата на 6 септември 2012 година и имейл адресите на тези, които ще получат покани. Така че ще бъде въпрос на избор на всяко отделно правителство да бъде представено на тази среща. Въпреки че това послание ще достигне до всяко посолство, копие на адреса и текста му ще бъдат публикувани във форума на фондацията и на сайта ни, за да могат гражданите на съответните държави да са наясно с офертата. След това ще бъде давана информация на всяко лице, което я поиска, както и ще съобщим имената на всички делегати, които са утвърдени, а също къде и кога ще се срещнат. След тази среща, представянето на 21 септември 2012 година ще бъде първата стъпка в програмата за обучение на фондацията Кеше, на която тя ще сподели своите знания и да ги направят достъпни за хората по целия свят. След като тези нови технологии и ползите от тях станат известни на широката общественост, лидерите на всяка нация трябва да решат как да ги приложат в полза на всички. От този момент натам има две възможности. Или ние всички работим заедно, за да променим живота на всички хора на Земята към по-добър, по-подходящия за това начин, или напредналите държави в света ще бъдат отговорни в близко бъдеще за наводнението от милиони имигранти, които ще засипят големите градове. Ние сме готови да предоставим тази технология на представители от всички краища на света, така че те да могат да разбират нейните последици, както и промените, които тя ще донесе. От сега нататък ние можем да гарантираме, че занапред никое дете или възрастен не ще трябва да умира от жажда или глад и че никоя нация няма да може да бъде атакувана от друга, защото потенциалните приложения на новите технологии в военната сфера са толкова ужасно разрушителни, че нямаме друг избор, освен да приемем факта, че борбата за ресурсите на планетата трябва да остане в миналото. За лидерите на малките държави и региони на Земята е добре от сега да помислят за защитата на националните активи. Но тяхната защита ще бъде отговорност също и на всеки човек, за да се гарантира, че ресурсите на отделните държави ще си останат на тяхно разположение. Нашата технология ще бъде споделена, за да се покрият основните нужди в световен мащаб от енергия, вода, храна и здравни грижи. Фондация Кеше игнорира цвят на кожата, националност, религия или политическа принадлежност, така че нашата покана е към всички правителства да определят екип от учени, за да дойдат и да видят нашата технология от първа ръка. След това те могат да решат дали да я използват или не. Ако лидерите на някоя държава игнорират тази покана, тогава страната им няма да има друг избор, освен да последва примера на развиващите се сега страни. Ние призоваваме народите да започнат възможно най-скоро процеса на глобално сътрудничество, тъй като веднъж щом тези системи влезнат в експлоатация, границите между държавите ще са без значение. Ние сме подготвили почвата за смяна на посоката на развитие за човечеството и през следващите месеци ще видим това. В близко бъдеще хората ще осъзнаят, че ние сме тук, за да служим на другите, така че всички ресурси да са на разположение на всички люди по едно и също време и в еднаква степен.